Нека да попитаме и Кристиян Костов, който е ученик, сега завършващ 8-ми клас в Националната търговско-банкова гимназия. Ние чухме за една твоя инициатива миналата година сред свои съученици, която си направил в тази посока. Разкажи ни за нея, какво представлява и защо я направи. Здравейте го, уважаеми госпожи и господа министри, директори, представители на медии и благодаря за поканата. Още от малък се обучавам финансово с помощта на баща ми, който е работил в един от най-големите икономически медии в България. И през последните години забелязах, че финансовата грамотност не е застъпена в основното образование в България. Ето защо направих запитване до мои съученици и приятели дали подобен курс за повишаване на финансовата грамотност би им бил интересен. След като получих позитивни мнения от тяхна страна, се заехме с организацията. Директорът на 126 ОУ предостави възможността тази организация да се направи в часа на класа и съставихме списък от 50 потенциални лектори, които да представят презентация в училището. На следващ етап съкратихме списъка до 10 лектори, като тук беше идеята те да имат 2 до 4 деца, за да могат да говорят на разбираем за нас език. Сред участниците личат имената на Никола Янков, чиято компания управлява над 500 милиона лева, финансовия консултант Стойне Василев, Наталия Тодорова, която вече я споменахме, която работи за подобряване на финансовата грамотност на деца, Галя Йорданова, която в деня на участието си беше продала бизнеса си за 7-цифрена сума, и баща ми Кристиян Костов, който продаде 2 от бизнесите си в последните години. Основните теми, които обсъдихме там, бяха недвижими имоти, ползите от кредита и инвестиции. И какво следва да правим, когато искаме да повишим своята финансова грамотност. Интерес предизвика и темата защо сме бедни, тъй като, както всички знаем, доходите на българските домакинства са най-ниските в Европейския съюз. Лекциите на посочените по-горе хора бяха посещавани от 50-70 души от випуска, седмокласници. За мен лично беше голяма изненада да видя, че повечето преподаватели бяха доста заинтересовани от темите и лекциите приключваха с доста интересни въпроси. Осъщественото от мен показва, че са налице всички условия за подобни инициативи и в по-големи мащаби. Подобни идеи могат да бъдат осъществени както онлайн, така и като по-мащабно събитие, например в НДК. Смятам, че могат да се намерят доста заинтересовани лица, които са готови да предадат от опита и експертизата си към нас, децата, и че личните финанси трябва да се добавят като учебен предмет или като факултативна дейност в учебната програма, защото все пак финансовата грамотност е ключът към успеха. Действително има млади хора като теб, които могат да са пример за останалите, не само с инициативите си, но и с разбирането си за парите и за финансите. Наскоро в едно голямо българско списание бяха представени примери на 3-4 младежи на въпроса какво правите, всъщност са по-големи от теб, вече завършили, но все пак много млади, какво правите с парите си. И всъщност отговорите бяха изключително софистицирани, ако мога така да кажа. Говореше се за инвестиции в криптовалути, в различни видове фондове, какъв процент точно от дохода, къде отива, за каква дългосрочност, каква възвръщаемост, по-бързи, по-рискови, по-нерискови. И аз бях изключително впечатлена и че медия дава глас на тези позитивни примери, вместо само на бързите кредити и на друг тип поведение, с което, за съжаление, като статистика, ние не можем много да се гордеем, а въпреки това са едни от маркерите на финансовата грамотност на нацията. Процент задлъжнялост, процент вземащи бързи кредити, средно количество спестявания и така нататък, и така нататък. Така че браво на теб и на твоите приятели, с които продължавате тази инициатива. Се надяваме този пример да зарази останалите. Ние бихме го разпространили с удоволствие. Моят призив също е подобен, че трябва финансовата грамотност постепенно да се изучава още от ранна детска възраст, както споменахте и в детската градина, в начален етап, в прогимназиален етап и след това в гимназиален. Трябва да се